И какво става, хора? Аз съм Тедака и днес ще играем Fortnite с един мой приятел. Сега аз ли съм? Да? Какво става, хора? Аз съм Мил и днес че играм Fortnite. Така ли? Да, на бата време. Бата. Ти стримваш ли по някой път? Може и да стримам. На мен не ми дава да стримвам. Тя да спаш акаунт ли? Ако стримваш. Хора, я кажете в коментарите дали искате да стримам някой път. Ти в YouTube ли правиш сега? Не бе, аз снимам клипе. Айде, брат, какво става с тази игра? Аз съм почти 200 лева. Тази сега направо обрява е. Някой обижда? Някой досват ли? А? Някой досва ли та? Fortnite? Като обиждат. Има много такива. Ама, Не като знам какво правят, като го... Не знам какво искат да направят. Ама като обиждат, не е хубаво, нали? Еми, то и аз мога да направя това. Да. Аз поне съм... Поне съм ток. Брат, гласа ми! Браво, браво! Тя ще купа за iPhone 11 за явно. Нещо ми стана с заявното iPhone. Това не е хубаво, нали? Нещо ми стана с заявното, викам. iPhone. Нещо не иска да ми зарежда. Къде казваме? Как кажеш? Кажем там. iPod, искаш то да го гадим после. Ето, они. Името. Да. Това е, нали? Ти познаваш ли го? Някакъв се късти от чая в Fortnite. Аз познавам един друг Георги, който има почти същия вас Той... Вот защо там някъм? Не. Аз знаеш като на кой гласа съм. Кажи ли? Аз знаеш на кой... Като на кой гласа съм те. Като на Стиян. Значи, просто той цъка в Fortnite. Има и тейк дел. Миро, ела, искам да видиш. Не го убивай. Изгави ли го? Той чая добър ли? Вече иде. Той използва хакове. Мисля. Те един път го... То го бамнаха и пак му върнаха акаунта. Да. Да. Това. Да, виж аз не използвам никакви хакове, просто си игра играта, нали? Тай. Алекс от твоя клас ли, бе? Той не играе с Fortnite. Нещо тъпо ли му стана? Ай, бе! Вишко!
Мистери... Помниш ли ги уния Мистери Геймс, Мистери Скам? Помниш ли? Си ги бил някакво там. Това са тия, не ги знам, ама... Какво ти само скрам? Вика, че ти плата на акаунт. Да. Добре. Ти му да вкарват виво, само ако ма съмняш. Те казах... Знаеш кой вика, че мога да плата акаунти? Колко часа? Бати Иваното, брат. Още малко не. Не е полудял това. Като ти. Чакай да убия това. Айде бе! Не, аз ще го взема. Вече съм две. Аз много ли съм добър? Много ли съм добър? И не съм толкова токсик, нали? За толкова с голям брат не си толкова. Много токсов, нали? Аз съм добър. И ме обижда един на 16 часа късти. Да пита чая да пита. Как се късти? Що се късти от чая, бе? Но... Виж, нормално им е мило, такива работи, нали? Истинско ти, нали? След малко тя взема от Battle Pass всичко. Вече съм си вземал. Искаш малко Battle? И си гуем в Fortnite. На iPhone не играеш просто. На компютъра ли? Не, там мога да играя в Булстака, но той трябва прави неща в Билса и... Знаеш колко купи съм аз? Аз ще бъде на толкова се погледна 1000 мото и ще го се изтрива. Аз мога ти го правя само мото и ще се изтрива и няма смисъл. А имаш и колко броса с акаунт имаш? Може някаква да везна с един акаунт. А някой повече имаш ли? От 6000 ли? Който е? Има и за 500, нали? Ама знаеш колко е? 8000. Ти час ги оя. Стабилно? Не го знаеш новия герой, аз не го спечели. Да, новия. Просто исках с него да спечеля някакъв. Да. Ай. Имам и Спайк, имам Елеон. Елеон случи съм го апгрейднал. Да ги е важен. Лош, нали? Кефи, мога кефи. Моя акаунт кефи ли то? Имам 10 скина, нали? Я се скати на колата. Ти колко скина имаш този акаунт?
Да, той е. Аз ще дам 10 добре ли пак? 10. Пак имам скинъл. Дефолт, нали? Аз другия батъл пас няма го вземе много тъп. Мога да играм броса. На iPhone-а ли? Що на iPhone-а не играеш броса? Малко направиха Fortnite тъпа, нали? Думно да я направят. Думно да я направят по-хубава, нали? Това е за новин? Това най за кое? За новин сезон? Не. Да, ма че направят по-хубава да ти кажа. Забил. Една видеокарта на компютър колко е? Не знаеш какво е видеокарта за компютър? Колко е една? Какъв ти е компа, нали? Не знам каква видеокарта да си купя, за колко пари. А за 200... Ако ще купя за 230 лева, колко ще ми издени? Няма да е много хубаво. Някаква хубава, например, някаква геймърска, някъде 1000. Зависи ако е най-хубавата. Аз искам поне 120 FPS. Да игра. А за 120 FPS каква може да си намеря? Видеокарта. 120 FPS, да не ми лагва толкова играта. Чакай ти нещо не може да се... Не са гейм. Я не знам. Чакай. Що? Ето ги е. Ела да се така, де. Да дам ли фоби да идем? Да. Мане как спамат, нали? Те са право, направо. Аре, ще го заредили, бе. Бата сега, брат, за да играеш буквално ти трябва толкова с хубава видеокарта, брат, и някакви хубав процесор, защото тя като е на Unreal Engine, не знам за какво правят на Unreal Engine 5, брат. Ти игрите на Unreal Engine 5, например, кое е? Например, някои игри, брат, на Unreal Engine 5 си ги представи. Представи си GTA 5 на Unreal това, Engine 5. Представи си. Тя как конструява. Всякакъв трилър. Чакай, без дископа. 200 лева, мале.
Кой има някакъв скин за 800. Айто има. Яко е. Да. Не съм го минал до това, ама е доста. Ти колко бокс имаш сега? 50. Аз за еда игра вече не давам пари. Аз Brawl Stars съм Brawl Pass. Знаеш, че как който си вчера съм? Дума домашна работа по Рубел. Това са махте ли бе? Писане съм да ми изписал тук някакви нови домашни работи. Оле, сега, че направиха забележка. О, бе, бате! 39 съм. На една сега, знаеш какво направиха? О, Написаха и забележка. Имаш ли омитига, бе, те? да. Един ми вика майка, че ще е в омитиги. Стига един, брат. Кому обича? Само в България може да говори на два езика. Да си го пусна ли? Или да... Не. Виж къщите как изглеждат от собака. Сега тук не може да се види точно, виж ги. Каква си ти, ма? Ма те къщите... Копа. Виж къщата как изглежда. Сега виж набързо. Колко е, же? Виж. Чакай, че не ме е заведил още. Моля, Какви сте вие, бе, талтисти? О, коста, талтист. Не ли го това? Коста, ама. Опа. Безите. Само изпраща то покана, бе. Само изпраща покана то. Да играем. Да. Абе, пак ма двайко. Абе. Не ми дава нещо. Къде бе? Тук си апгрейдвам. Тук ли е? Да. Нови сезон. Малко е труден, ама... Аз съм в супермаркет. Чакай да го видя кой. Само ма лайк. Нам кажи кой. Миро, какво правиш? Добре, бе. Добре, бе. Чувате ли ме? Чуваме те. Добре. Искате и две. Тело. Искаш и две. Стеняк. Ти не цъкаш и две вече. Много тъпо ли? Аз с тебе с оня Георги да ги бим. Тя му джона парчето и да те покана, искаш ли? Ето така. Чакай.
Лев, Към... Пари, бе. Приеби, бе. Теро, И военния уля другия. Дивака, какъвто беше. що не говорите? Георги говори, бе. Гогор! Говори ли? Не, не говори. Ау! Дани, не си, как се казваш, брат? Левкай. Да. Левкай, брат. Левкай за 2-2. Ти с Георги е то червения скин. Аз съм с Хюто. Ти си с оня белия скин. Не си Хюто другия. Става ли? А, Аре, пускай а, две. Чакай. Две Volkswagen. боксайт или е реалистик? вижте там по-хубаво ли? Пълно Кто? реалистик, чакай се. Две Намери да си. реалистик. Да ги пъснем ли? Аз съм пускал много хубаво. Реалистик. Добре. Опа, чакай, бе. Ай, Войтов. Копай това, бе. Тежко, ще пусна това. Ай, губи, бе, Георги. Абе, брат, копай това, бе. Брат, с кой да инвайтем, бе? Чакай, че отварих на един бот. Абе, кома отварих в твоето парти, бе? Не разбрали, че искам двете. Аре се, аре ето. Добре ли? Не, аз не съм играл с теб. Пич, Добър съм, не ме киквайте. Алекс, аре, такова. 2-2. Хубаво ще е. Ай, Аз съм лепкай. с-